Големият проблем е дали след изборите в България няма да се влезе в италианския сценарий. Този сценарий, който показва горе-долу изравняване на политическите сили и трудно съставяне на правителство, където виждаме в Италия изборите бяха февруари месец, а сега сме почти 1 май и няма правителство. Добър вечер на Корман Исмаилов, председател на коалицията Център Свобода и достоинство, вашата партия заедно с НДСВ. Там завършихме разговора си за натиска, който се оказва върху хората в смесените райони. Говорим за така наречения политически монопол. А с нашето участие в региони като Кърджали, Търговище, Разград, Силистра, Шумен, нашата основна цел е да създадем конкуренция, конкуренция на идеи и да упражниме натиск срещу лошите практики на управление, било то в местната власт, натиск от страна на партийните структури, депутати и така нататък, обръчите от фирми. А тежка е ситуацията в региони, в които дълго време е имало такъв монопол. Говорите от страна на ДПС. Точно така. И как го пробивате? Пробиваме Вие ми казахте нещо много интересно, че сте впечатлен от мизерията в някои села. Все пак, вие бяхте дълго време в ДПС, шеф на младежкото движение на ДПС. Да, един мандат председател на младежкото организация. Не го ли виждахте всичко това? Много тогава? Интересно, че когато идваш отгоре и гледаш отгоре, не си толкова близко до проблемите и си някак държан като в буркан, дори когато обикаляш. Защото усещаш респекта към теб, срещаш едни хора, които те аплодират, но не срещаш тези, които негодуват. Не срещаш тези, които са мачкани, притискани, чийто глас се заглушава. Вие не знаехте ли за тях или сега го открихте това? Знаете ли, живеехме в някаква като приказка, лъжовна приказка. Когато вече обаче бяхме изхвърлени, т.е. изключени заради критиките си вътре на най-високо ниво, ние видяхме какво мислят и какво правят хората. Сега сме с тези хора, които дълго време заради различното си мислене, заради несъгласието си, са подложени на много сериозен натиск. Така че нашата роля е това в момента да създадем една, да дадем една алтернатива и вече виждаме, че конкуренцията ще доведе до промяна и до качеството, до качество в услугите и в за промяна на живота на хората. Като казвате конкуренция, така или иначе дебат между вас и ДПС не е имало открит дебат. А това е идеи. Другия проблем, че водача в Кърджали, колегата господин Местан, в момента е като булката беглец, бяга от публичните дебати. Вие водите листата в Кърджали? Да, точно така. Аз съм водач в Кърджали, в Разград. В Кърджали? В Кърджали, да. В Кърджали и в Разград. И в Разград, да. Проблема е точно това, че не може да намери смелост да излезе в открит дебат лице в лице, където да посрещне критиките в сферата на образованието, в сферата на провежданата дълги години икономическа политика, ако щете политиката в земеделието, тютюна. Но това ще се случи. Добре, това принципен дебат ли или между стари съпартийци, тъй като вие знаете нещата отвътре в определено, ДПС? Определено нищо лично. На лице са резултатите. Само една статистика ще ви дам, че 93-та година децата, които ходят, изучават майчин език турски в училищата, са над 114 хиляди, а цифрите за миналата учебна година са под 7 хиляди. Какво означава това? Това значи, че срив и унищожаване, ако щете на достъпа или отнемане на грамотността по майчин език на тези деца, които се затрудняват да научат и официалния, да не говорим за английски или успеваемост в висшите учебни заведения. И така се поражда сегрегацията. Така се получава една обреченост на ниски доходи, на безработица, на изключване, както казахте, сегрегация от активен обществено-политически живот. И последно, тъй като и това маркирахме в началото на разговора ни, как сте възприети от българските турци в Турция? Защото когато се чух с вас, вие ми казахте, че сте в чужбина. Какво казват там? Там са все пак
те са с какви настроения към вас и към ДПС? Много са малко по-отдалечени, да. и чуват какво казват техните роднини. Макар и дистанцирани, те имат своите приятели, съседи и роднини тук и имат един по-различен поглед, защото те идват от време на време и виждат как като кадри се променя ситуацията, за съжаление не към по-добро. А в Турция последните 10 години дохода на глава от населението скочи над 3 пъти, а последните 20 години управление в тези региони доведоха до много висока безработица. Говорите за българските райони. Точно така. В България до обезлюдяване, както казахме, липса на достъп до изучаване на майчин език. Вижда се как местната власт, кметове, кръговете около тях, депутати натрупаха баснословни богатства. Докато хората, които безропотно и не толкова критично гласуват за тях, гласуваха в продължение на над 20 години, тяхно дередже никак не е завидно. Защо направихте коалиция с НДСВ? Не знам дали в началото нямаше варианти и СДС да влезе в тази коалиция. Да, това беше голямата ни идея в център дясното да направим един по-мащабен блок, базиран на ценности от партии с близки икономически идейни принципи и политики, но не се получи, за съжаление. Защо? Може би за това, че не се разбираше така важността на момента и по-дългосрочната перспектива пред страната. А може би, защото СДС бяха изкушени, че ще направят нещо общо с ДСБ. И това го имаше, ДСБ, да. И това го имаше и заравянето на носа в конюнктурата и в депутатските листи, това беше основният проблем. Какви са последните данни? Вашата цел е коалицията да влезе в парламента. Да. Не влизате поне в тези данни, които бяха оповестени в понеделник. Мира Радева ще оповести последните данни на MBMD. Но вие какво казвате? Винаги при нас е било факт и особено в настояща ситуация хората не изразяват своите политически представствия по телефона или в преки разговори. Има притеснение, има страх, но това, което усещаме ние в преките си разговори, това е една нарастваща подкрепа, едно голямо желание за промяна. От кои хора е много важно? Това са обикновените хора. Избирателите на НДСВ и на вашата партия са толкова различни. Предимно за смесените региони, където 23 години е този политически монопол. Говорихме за нашите съграждани в Турция. Там емоцията и желанието са дори по-високи. Какво, за промяна ли? Разбира се, за промяна и очакваме много сериозна подкрепа от там. За нас няма съмнение, че ще успеем да прескочим 4%-овата бариера, но проблема е това, че ако в следващото народно събрание влезат предимно партиите на статуквото, точно там ще бъде проблема, че тези стари муцуни, които нямат кредит на доверие от хората, може би няма да се допуснете. Ама не е съвсем така. Нали разбирате, че все пак НДСВ е, например, по-стара партия от ГЕРБ, а пък Меглена Кунева е съвсем нова. Имам предвид за муцуните на прехода, които от началото продължават да дърпат конците. Било то зад кадър, било то пряко участвайки в... Както се видя в последните дни, най-вече зад кадър дърпат конците. Това е наистина обезпокоително. Това е скандалното и за всички е ясно, че така не може да продължи. На каква идейна база се обединихте с НДСВ? Какво е посланието? Защото вие трябва... Да. В студиото беше Соломон Паси. Той говори по един начин, който сигурно харесва на хората, които го слушат в Пловдив. Вие говорите в Кърджали на съвсем други хора. Общото послание кое е? Общото послание е, че ние вярваме, че две партии, едно плюс едно, може да даде три. Това, което много рядко се случва в нашата страна. Вашия номер е трети ли в листата? Шести. Добре. И смятаме, че ще бъдем отличниците на тези избори. Да, ама защо казвате едно плюс едно три? В какъв смисъл? Две партии да създадат синергия. Защото много е трудно за предизборна коалиция да даде максимум от себе си. Обикновено това показва, че не се получава. Но успяхме да се сработим добре. И най-вече, защото ценностната ни база е обща и много близка.
Айде сега да говорим за ценностната база. Като ставаше въпрос за плоския данък, вие казвате, че ще го запазите, дори нещо повече, че ще свалите данъка на едноличните търговци до 10% и в същото време казвате, че ще въведете семейното подоходно облагане. Господин Паси каза, че не е компетентен да отговори на този въпрос. Вие като финансист сигурно трябва да обясните как така. Хем плосък данък, хем семейно подоходно облагане. Семейното подоходно облагане с цел да се стимулира раждаемостта, семейството да се стимулира. Добре, това не има плосък данък. Да, но оттам ще има изключения за семействата. И как ще стане децата. Това? Значи, това е възстановяване, връщане на платен данък. Това е идеята най-общо. Не ви разбирам. Кажете го, има Иван и Иванка, които имат деца. Платили 10%, да им се възстановява обратно данък, когато имат 3-4 деца. И така нататък. От данъчните да им се възстановява. Точно така. Също имаме идея за диференцирана ставка за данък добавена стойност, както и възстановяване, примерно, на ДДС за пенсионери. Тоест от 20% или зависимост от това какви стоки и услуги са ползвали, примерно транспортните услуги, ДДС-то да им се върне. Това е пак една така социална мярка. Но това не е ли много, това, за което ми говорите, са изключително леви мерки. Да, значи диференцираната ставка върху леви. Какво? Значи първо казват лекарства, след това идва хляб, след това идва електричество. Лекарства, книги по-висока ставка ДДС за луксозното потребление. Кое определя кое е по-луксозно? Това може да се определи. Яхти, скъпи коли над определена стойност, скъпи имоти. Там може да има 27%. Нали знаете ДДС. Как заобикалят тези уловки хората, които могат да си купят яхти? Те ги регистрират на фирми, като... Както и да... И тук вече, ако премахнем чадърите, ако премахнем точно тези влиянието на тези хора, каквито чуваме по записите, как уреждат, нареждат схеми, това вече е работа за политическа воля. Въпросът е все пак и на някаква данъчна справедливост. Точно така. Контрол и борба с корупцията до дупка. Казвате, че ще възстановите швейцарското правило. Госпожа Христова сигурно много добре знае за какво става въпрос. Впрочем, ГЕРБ също казва, че ще възстановят швейцарското правило с едно много важно допълнение, което липсва във вашата програма. Ако има растеж, който да генерира необходимите възможности за увеличение на пенсиите. Някои от тези мерки, за които до сега говорихме, те са и по посока стимулиране на потреблението. Вътрешното потребление, то води до известен икономически ръст. Има много още какво да се направи по отношение на външно-търговските ни взаимоотношения и договори. Примерно, ако се договорят едни по-облегчени условия с съседна република Турция, аз скоро бях в Хасково, предприятия, които преди 3-4 години са имали 300 шивачки, в момента имат около 30. Защо? Защо след като Турция върви толкова добре? Турция върви много добре, но България трябва да се закачи към Турция, за да използва растежа. Но стана ясно, че турските митнически власти спъват износа на наша конфекция. Ето тук има какво да се седне, да се преговаря, да се види, така че Соломон да Паси е много отпуши. Силен там. Трябва да помогне. Кой обаче ще ви помогне в това, което казвате в програмата си? Въвеждането на здравната каса е нещо, на здравната карта е нещо много добро, но достъп до здравни услуги в рамките на 20 минути, което във вашите смесени райони е това невъзможно. Това е наистина много претенциозно там много места дори няма и пътища. И как тогава обещавате медицинска помощ до 20 минути? Да, и тенденцията е това е да има явно изнесени пунктове, мобилни пунктове, които да достигат до тези хора. Но тенденцията, за съжаление, това, което виждам и сега е обезлюдяване и невъзможност тези крайно отдалечени села да се съхранят в бъдеще. Обещавате ли го това на хората? Това не може да виждате? Го обещаем, защото просто не се ражда деца или младите хора напускат. Там не може да се получи възпроизводството. Там казваме истината в очите на хората, колкото и болезнена да е тя. Вие сте един от малкото, които казват, че признават какво могат наистина да направят за своите избиратели. Последно за образованието. Образованието извън тези райони, предвиждате ли намаляване на броя на университетите, акценти върху
такъв тип наука, който носи наистина принадена стойност. Определено за нас най-качественият ресурс, който разполага страната, това е човешки ресурс. И колкото повече се инвестира в него, толкова по-висока ще е възвръщаемостта. Ние сме убедени, че 1 лев инвестиран в образование ще спести 3 лева от здравеопазване, социално осигуряване или защита и вътрешен ред и сигурност. Много ви благодаря. Корман Исмаилов, съпредседател на коалицията Център, свобода и достоинство.